Криолиполизата е неинвазивна алтернатива на липосукцията. Ефективно редуцира локалните масни натрупвания с помощта на контролирано охлаждане. Методът е базиран на естествените процеси на тялото. Апаратът работи с два апликатора, които засмукват масна тъкан в желаната зона от тялото. Кокон изстудява третирания участък на минус 8 градуса. Продължителността на процедурата е 70 минути на зона. Масните клетки, които се изхвърлят от организма чрез лимфата и черния дроб, след процедура 20-30% от масните клетки в зоната са унищожени. Естествените метаболитни процеси спомагат за изхвърлянето на останалите масни клетки. Ефектът на процедурата продължава 2 седмици след неинвазивната терапия. Зони на третиране – корем, седалище, бричове, бедра, ръце, колена.